Здравейте хора, не съм качвал доста време, но днес ще снимам на Geometry Dash Light. Този път клипа ще е по-дълъг, отколкото обикновените на Geometry Dash Light. Ох. Суперман. Еминем Суперман. Та-да-та-да. Ой, това беше на коса. Гледай как се фразнали. Само ерес. Не разбирам той какво пуска. Прадня ли пуска? Газ ли пуска, бе? Олио ли? Или още като не? О. Хора, искам да ви кажа едно нещо. Ще се изям. Знаете ли какво? Ще се изям. Ой, гръбчето ме заболя. Муква. Какво става? Как така? Какво? Видях някакво кръгче, като радио се да се пускат от него. А, видяхте? Ето. Да, ето. В началото пуска някакви радиости. Не съм го забелязал. Ой, ой. О, еми, какво да кажа, ще се изявам. Еми, яде чао хора.
това от мен. Нямам търпение да мина и това цялото, да мина това. И въобще цялата игра много е просто искам да кажа. Опа!